В този видеоклип ще дадем пример как може да бъде търсено по скрито поле определено предложение. Даваме на редакция на обява номер 49. Попълваме име на собственика Георгиев. Публикуваме телефона за връзка и даваме промени информацията. След което искаме да търсим по име на собственик. Пишем Георгиев. В полето име на собственик. Желаем да търсим информацията в полето име на собственик, име Георгиев. И ето, софтуера намери обява номер 42, която е с име на собственик Георгиев. Можем да я редактираме, да я погледнем в уебсайта как изглежда, да сменим цена, да я спрем, да активираме и така нататък. Сега ще пробваме да търсим по телефон. Ето отново същата обява. Ако сменим последните две цифри на телефона, обявата не може да бъде намерена.